Ако 747 Jumbo Jet е гигантът в гражданската авиация, то негов аналог в света на паметите навярно е това – Samsung T5 Evo. Огромен капацитет в едно цяло тяло. Както се вижда още от кутията, този твърдотелен външен носител може да побере до 8 терабайта данни – обем, който дълго ще запълваме, дори ако работим с обемисти графични файлове, видео, снимки. С две думи – гигантско хранилище. С огромния си капацитет той надминава немалко класически външни дискове от тези с въртяща се магнитна плоча. Но безспорно има голямо предимство пред тях. Без движещи се части, твърдотелните дискове са много по-малко уязвими. Можем да прехвърляме данни почти във всякаква обстановка – в колата, във влака, в градския автобус или въобще на място, където вибрациите и сътресенията са неизбежни. Според производителя, Т5 издържа нападане от височина до 2 метра. Както се вижда, Т5 е и доста по-компактен от обикновен твърд диск. По размер е малко по-дълъг и една идея по-дебел от повечето скорошни външни SSD памети. Лесно се пъхва във всеки джоб. Обвит е с матово черно покритие от гума, под което се крие металически корпус. Е, това гумирано покритие, навярно е едничката му слабост, защото по него веднага полепват безчет прашинки и влакна, които трудно се почистват и създават усещане за нещо мръсно. Отвъд това, конструкцията е хитро направена, с хълка в единия край, за да може да се закачва. Преносът на данните от други устройства към Т5 се осъществява с малък кабел, около 2 педи дълъг. Той завършва и в двата си края с USB-C порт. Т5 със сигурност не е най-бързата твърдотелна памет на света. Той няма и амбицията да се конкурира по бързина. Параметрите му включват скорости до 460 МБ в секунда. Тестовете ни показаха, че може да пише с посоченото темпо, а чете една идея по-бавно. Интересното е, че се наблюдава изключителна стабилност на скоростта на записа, без пикове и спадове. В допълнение, Т5 Evo поддържа 256-битово AES хардуерно криптиране. Това е своеобразен златен стандарт сред решенията за криптиране на данни, когато се касае за граждански приложения.